Добре дошли в пребиване.bg. Пребиване.bg. Айде сега се побиеме малко. Метеме си. Опа, отвърча ми нещо от мотора. Не, нищо не е отвърчало. Опа, Аз бегам. Дяволите! Я да те видим тебе. Да те видим тебе, айде. Да те видим тебе колко хубаво ходиш. Чейче, мога да се обувам, това е! По-добре ли ходим от тебе? Какво си елизма? Такова е, че ще станеш глофър на курове. Ще глофаш. Глофай, ма. Що ме удари, бе? Що е? О! О! Бим, бим, бим. Тия скапани обуща не могат да върват. Като тебе. Ти ли, бе? Да, що? О! Ти ще мога ги обойва. Хайде, бегай, момчече, ще те гази валяка. Айде, обувай се, ма. Е, това си казва човек да не може да си обуе обувките. Ох, бе! Лъч! Ей, бабки. Врата няма ли за тебе, бе? Затваряй, бе! Гледай това, Манчестър Юнайтед. Айде, бе! Наяде ли се, ма?